Явление първо. Мухата вижда бял ден, бял дивиден. Сега, ако тази муха ще се махне от тук, ще се радвам още повече. Извинявайте. Така, уважаеми зрители. Явление второ. Мухата в действие. Да. Такива специални листовки, които се лицето на... Явление трето. На главата му се качиха. Не, аз искам да ви кажа, че политическа биография, колкото и да е трудно да се каже, в тези години те се отиваше ту в лявото, в дясното, се установяваше ту в политическата корупция. Тогава, когато... Тази муха направо е ужасна работа. Няма ли някакъв спрей, уважаеми колеги? Извинявай, господин. Аз искам да ви кажа, че... Явление четвърто. Мисията невъзможна. Кажете ми, съществува ли според вас политическа корупция в България? Почти ще я фана тази муха. Извинявай. Явление пето. Мухата отвръща на удара. Как ти мухата? Направо ти казвам. Явление шесто. За кожата на една муха. Прекъсваме предаването за реклама и след това ще се видим отново, разбира се, вие ако пожелаете. Обаче, надявам се, до сега, когато вие гледате рекламата, аз съм